домашна работа сте направили? Хайде да е. Животът е първи и четвърти в нас. Нашата госпожа е мила и добра, тя ни кара да учим, за да се получи. Таня? Последните 2 години в нашия клас станахме по-добри. Тази година ходихме на зелени училище в Лействане. Там ние стреляхме злато. Научихме ни да работим с глина и се изцапахме. Също се спускахме по въжното дело. Ивайло, какво се написахте? Последните 2 години се отразиха много добре на класа ни. Ние посетихме много места, едно от тях беше Кратка залог. Там видяхме златните съкровища на практика. Посетихме и други музеи. В четвърти клас ние ходихме на зелено училище в филма Резиденция Лестрен. Там стреляхме с лък и въздушна пушка. Спускахме се с въжен тролей и се кацахме по стена. После се срещахме с горския цар, който ни раздаде кръщелните имена, като грациозната пантера, малката светулка, бързата ленитови. Тази година ходихме на зелено училище в университет. Научихме се да стреляме с въздушна пушка и лък. Един пипач ми направи звукоречен набор, а накрая горския цар ни даде името малката светулка. Зелено училище. Един ден отидохме на зелено училище. Там аниматорите ни научиха да стреляме с въздушна пушка, пистолет и лък. Работихме на гранчарско колело и всеки един от нас си заработи глинен съд. Беше много забавно. В началото на годината се записах на програма Програма Успех. В началото на годината се записах на програма Успех. Там правим презентации и работим с компютър. Също така изваждаме от интернет информация по поставените теми. Играем на игри и се смеем. Края на годината ходихме на боулинг и празнувахме завършването на програма Успех. Аз се казвам Мишо и съм на 10 години. Уча в По-Ранно селе. През тази учебна година ми беше много забавно. Имахме програма Scratch и правихме анимация и презентации. Екскурзиите от 1 до 4 клас бяха много забавни. На завършването на проект Успех бяхме в Ново Габрово. Почерпиха ни скица и сок, играхме боулинг. След това разгледахме изложбата на една детска школа по рисуване. Там ни връчиха дипломите за завършване на проекта. Беше много забавно. Всяка година ние ходим на паметника на Генчо Мединцов, пеем химна на Рамо Василев, донасяме цветя и казваме стихотворения. Винаги ходим в двата класа и сме облечени с униформи. Много се радвам, че